Традицията може да бъде модерна, когато е създадена с душа. Има подаръци, които ни напомнят кои сме. Има подаръци, които остават в сърцето. А има и такива, които носят България със себе си. Има места, които докосват душата. България е шепот на рози. България е изгрев над планините. Тиха сила в народната песен. История, избродирана с любов. И днес традицията оживява по нов начин. Между корените и съвремието. Между миналото и хората, които го предават напред. И се превръща в нещо, което можеш да почувстваш всеки ден. Подарете не просто вещ, а преживяване с български дух. Този фолклорен комплект съчетава традиция, стил и практичност, превръщайки се в подарък, който говори сам за себе си. Той впечатлява с изработка, носи емоция и остава верен спътник в ежедневието на получателя. Думи, изписани на ръка, остават завинаги. Записаните мечти имат силата да се сбъдват.